Добър ден, пиротчани! У нас, България, има една приказка, че кога уважаваш комшия, уважаваш целия свят. Ние имаме много приятели на изток и на запад, но най-много в Сърбия и тук в Пирот. Използвам случая да кажа, че има две точки от двете страни на Балкана, в България и в Сърбия, които вече имат контакти на ниво община 18 години. Владан е казал, че е 2003-та, аз съм председник 99-та, аз съм рекордьор в българско, а он, наверно, сръбско. И не са успели да променят закона, да ни спрат административно за това нещо. Благодаря, Владане, на теб, на цяла екипа, на Мария Джошич, на Попович, на Наташа, на Видойко, сигурно нема да можем да кажем све люди, кои са радили във всичките тия години от 2004-та насам. Освен 6-ти мандат в България, съм и 3-ти в Брюксел, и мога да ви кажа, че това е един типичен пример за добро партньорство и добро сътрудничество между два града от двете страни на Стара планина. Пирот ми е по-близо, почти толкова, колкото и София. На около час и половина, на 2 часа. Затова благодаря ви, искам да ви поздравя, искам да ви кажа, че днес в кабинета в канцеларията на Васич коментирахме следващи два проекта. Дали ще бъдат Вук Караджич и Въртичо Монтана, дали ще бъдат теми екология. Имаме 3 опции. Така че да продължим да бъдем в основата на трансграничното сътрудничество, което е най-явно в Монтана и в Пирот, в България и в Сърбия. Още веднъж на добър час на всички, да сте живи и здрави, Господ да помага на всички българи и сърби да живее Пирот и да живее Монтана. На добър час на всички вас! Благодаря!